Здравейте! Имаме нова пратка от Тему. Това е този ръчен блендер. Днес ще го изпробваме, като за целта ще си направим домашен сладолед. Здравословен. Трябват ни ягодки. Нарежем ги на доста ситно, защото ми се струва, че понеже е мъничък, ще трябва парченцата да са малки. Вземаме още една ягодка, за да понапълним така формичките. Ето тук ползваме и здравословен кето шоколад, който слагаме 2 лъжички. Тук е напълно по вкус. Слагаме и бадемово мляко. Така, тук го пробвахме, но явно някоя ягодка е застанала, та не може да тръгне, но все пак да кажа, че за мен този продукт е супер. Първо, че може много лесно да се направиш сутрешна закуска, като сложиш кисело мляко, примерно весени ядки, плодове или друго, да приготвиш бърза закуска. Освен това се и зарежда, не е на ток, може да се го носиш абсолютно навсякъде. Като милилитра е сигурно поне 450 мл, мисля, че толкова беше. Много сме доволни. След малко ще излеем и във формичките. Като се отваря и отгоре. В смисъл такъв става и като чашка. Ето тук сега ще видите. Изливаме във формичките. И после прибираме в фризера. И тадъм не ни стигна за всички форми, но нищо, след малко ще видим крайният резултат. Харесате това видео, за да ви излизат още такива интересни видеа. Ще оставим линк към продукта в описанието на видеото. Наистина сме много доволни. Последствие го изпробвахме и за смутита. Също много добра работа върши бърза. Пробвахме и още няколко вида сладолед. И ето вече са готови нашите сладоледи.